И здравейте YouTube, аз съм Бъстър, продукция 01 и сега играме с един приятел Майнкрафт. Кажи здравейте. Здравейте. Ти къде си? На спаун. Те спаун, бе, някаква колипка, нали? Ти да не си жена... А, ето те. Абе, вие какво си мислите, че и аз нямам, а? Аре, бе, ти се. Аре, ела да си събираме дърво. Къде си? А тук има ли тъп? Няма това. Пасета е. Къде си? Къде си, бе? Тръгнах да тичам, защото тия обичат да ни гонят, да ни бият. Уфаре, ела, къде си, бе? Ако не се телепортни. Добре, наклонен тъп. Как беше, Дели? 5 като. Един желязна гониха. Идем към спауна, бързо! Газ! Иван! Уа! Ти къде си? Ето те! Къде съм, бе? Ето ме, бе. Къде си? А, ето. Едни желязна гониха. Аре да се криеме малко, какво ще кажеш? Айде от тук. Някой стреля. Мали скелет. Стреля справо в центъра. Ой. Ето ви! Тя! Ето ви тя! Не е насам! Разкарвай се! Ендерман! Го гледай в очите. Аз го погледна. Аре, гаче, до тебе има един диамантен. Да, бе. А, не, бе. Нема никой, бе. Па така ли се тури? О, крипърчета, дрейте. Това не гърми, бе. Ела да ги биеме, бе, да вземе барут. Чакай ме поне, бе. Може да се телепортнеш. Чакай. Тук съм. Чакай, че баба дойде. Гав! Къде си, бе? Следва един паяк. Къде си, бе? Горе на една плани. Ето. А, ето. Чест. Да, бе. Ето. Ветро. Няма низ. А, да си ги вземе. О, има и съндък от края. Я по-добре беги от тама. Мали зомби. Удар! Чакай, че... Имам една дискета, знаеш ли? На нас не трябва морд. Мюзик имам. О, фара, дигаме тия честове, бе. Искаш ли? А? Тя стълби. Къде е, бе? Чакай, бе. Аре, ма ги вземе, бе. Тука. Мерси. Хайде. Къде си видял и тия стълби? И майче си мисли. Знам. Чакай, че затворим вратата. Къде си? О, крава. Къде си, бе? А, ето. Там има двама. Бягай! Идвам отгоре. Еми, идвай, аз съм в една барлога. Ври! Тия са админи, бе, май. Да, не са! Килби! Не мога, газ, напреде. За какво дойде там? Убий ме! Да те убием. Не, викам, той ще ме убие. О, фаре, махай се, бе, скелет.
Добре. Уби ме. Каз. Нищо. О, тук има и шоп, бе. Има и долари. Ай. Ено, уби. Нищо. Тъпа се при мене. Да, ти си добре. Чакай, че там има някакъв газ напреди. Йодек. Чакай малко. Няма ми гледате правата. Добре. Оф. Готов си. Идаш ли? Бързо, газ. О, чакай. Претаквам с телепорта, давай. Готов ли си? Тук съм. Тук съм. Нямаме. Искаш да ти дам някакви неща? Виж, нещо дърво. Какво? Нещо дърво. А там има човек, бе! О, тук има мечове. Какви мечове, бе? Идвам. Чакай само да ям. Там дървени мечове. Пак каквото, пак са нещо. Къде са, бе? Къде са, бе? Имаш ли дърво? Може би. Виждам име. Горе. Ето тук един диамантен с чест. Много добър. Бегай! Мали, бегай. Бегай. Бегай, че иде! Ние докато си направим тази къща, аз ти казвам, това ще стане утре. И във втория епизод зрителите... Това е първия. Ане, дай газ. Във втория епизод зрителите ще видят, Чакай се, дай. когато направим къща. Тук съм. Айде в къща на Оня. Къде, бе? Ти къде си? Ай. Къс? О, ето желе, мога да ни подгледа. Или там какво е? О, бе. Бе. Чак ги убим тия малките, бе. Ще ме дразнат. Уби ги. Къде си? Тук на пантот къща, но нямаме как да скачиме. Освен ако не ми... Аз ще почна да събирам тук пръст с Крис. Ама он диамантен ли е, бе? Да. Абе, как ще го убиеме, бе? Ето. Абе, ти нормален ли си? Я бега тук. Тук има двама. Двама с диамантени, да ги убиеме искаш. Желязен. Айде, мани. Само с диамантен меч, каска и бутуш. Айде, мани, какво ще кажеш? Тебе стигаме храня. Това е пят за скелет. Нещо драпи. Чакай, това. Добре. Айде си ни правим тази къщичка, искаш? Има на тази. Чувам зомби. Да, има. Да ти го донесем ли? Не. Айде, кути, ела тука. Абе. Гледай го как. Има они. Къде си, бе? Зомби. Я по-добре спази оттам. О, фаре. Слизай. Бази. Чак. Що? Чакай, Слави. И това беше първи епизод, очаквайте и втори.